Така започва всичко. С доставката на най-качествената тор, която се произвежда в заводите на Яра в Норвегия, Холандия и Италия. Прецизното разтоварване и транспортиране гарантира запазване на високото качество. В складовете на КВС Агро работят само най-добрите професионалисти, използвайки най-модерна техника. Пакетиращата машина за Big Bexy има капацитет 75 тона на час. Основен принцип в работата на КВС Агро е максималната коректност към нашите партньори.
Всеки трети бег се измерва, за да сме сигурни, че нашите клиенти получават точното количество. На всеки 30 минути един камион заминава към някой от многобройните клиенти на КВС Агро. Ние споделяме нашето знание. Всяка година КВС Агро организира семинари със своите клиенти. Целта е те да бъдат запознати с най-новите тенденции при храненето на растенията за постигане на максимални резултати. Не забравяме и веселата част. Наши специални гости са най-големите звезди в българската музика. Участието в специализираните селскостопански изложения е практика вече 15 години. Тук имаме възможност отново да се срещнем с нашите клиенти, да обсъдим индивидуалните нужди на всеки един и заедно да намерим решение на предизвикателствата. Нашето знание е и ваше. КВС Агро организира заедно с BASF и най-големите производители на семена в света демонстрационни опити. Акцентът е върху най-разпространените земеделски култури – пшеница, ечемик, рапица, царевица и слънчоглед. Целта е българските земеделски производители да бъдат запознати с последните новости в областта на земеделието и най-добрите земеделски практики. През 2014 година КВС Агро изгради лаборатория за подготовка на почвени и листни проби. След като пробите бъдат подготвени, се изпращат в лаборатория в Англия, където се извършват самите анализи. Независимата лаборатория на Ланкроп в град Поклингтон гарантира най-високо качество на извършваните анализи. Експертите на КВС Агро ще изготвят прецизна препоръка, която ще осигури постигане на максимални резултати. Започва следващия земеделски цикъл
Навременните и качествени почвени обработки, съчетани с качествени торове, осигуряват оптимално хранене. Торовете, предлагани от КВС Агро, са лесни за съхранение и употреба. Всяка една гранула съдържа всичко, което е написано на етикета. Качеството на Яра е гарантирано. Листните течни торове от серията Яра Вита се произвеждат в заводите на Яра в Англия. Те са изключително висококачествени и лесни за употреба. Въпреки ниските дози на декар, резултатите са впечатляващи. Жътва е моментът на истината. Който си е свършил работата, ще успее. Вие сте не просто наши клиенти, вие сте наши приятели.
Ние сме с вас през целия път. Той няма да е лесен, но ние сме готови да го извървим заедно и да споделим нашето знание и опит с вас. Защото знанието ни помага да растем.